Здравейте, екипа на CSGO.BG има удоволствие да ви представи Counter-Strike Global Offensive, която в момента е още в бета статус. Сега ще направим едно кратко резюме на самата игра, защото много хора питат вече за нея и се интересуват как могат да станат част от бетата. Като начало може да обърнем внимание на моите постижения. Това представлява сбор от вашия стат, а е също така и различни постижения, които имате. Ще разгледаме стата като начало. Както виждате, тук имате любимо оръжие, с което сте играли най-много, изстрели, колко от тях са попаднали, колко убийства имате и убийство спрямо изстрели. Тук имате от лявата страна любима карта и вече друга статистика за рундове играни, спечелени, колко от тях сте спечелили, колко изстрела, колко са точни и така нататък. Тук имате също така и за последния матч кратка статистика. Другото интересно ново въведение са achievements. И тук ще видите, имате страшно много achievements. И интересното тук е, че като съберете определен брой, отключите определен брой achievements, ви се полага медал. Един вид медал, който обаче има три степени. Бронз, сребро и злато. И вече ето, например, за Desert Eagle, най-популярния пистолет в Counter-Strike, трябва да направите 200 убийства, за да отключите това постижение. За различните оръжия, убийства, които трябва да направите, са различни. Например, за AWP-то това са 1000 убийства. Както виждате, има нови оръжия. Това тук е пистолет Tech 9. Това е помпа. Нов вид помпа. А ето това е тизър. Или тейзър, както обичат да го наричат. Пуска ток и с един изстрел убива. Но е ефективен само 10 метра. Тук имате вече за картите. Целта, нали, на тези награди тук е да спечелите 100 рунда в случая на Италия. Като вече, както виждате тук, вече при, тъй като имаме много спечелени рундове на повечето от картите, които са излезнали, за сега не са излезнали само Safe House, Sugarcane, Банки, Short Train. Това е късия вариант на Train, картата Train. Имате тук Arsenal мод, в който след когато, нали, правите убийства, след всеки рунд ви пуска с различно оръжие. Правете разлика между Arsenal мод и Gun Game мода, в който след всяко убийство ви дава ново оръжие. Тук след всеки рунд ви дава ново оръжие. Това са наскоро отключените медали, които имате. Team Tactics, това са свързани тук с убийства, обезвреждане на бомби, залагане на бомби и всякакви такива. Има за спасяване на заложници, колко пари сте спечелили посредством убийства, взривяване на бомби, спасяване на заложници и така нататък. Combat Skills, това е свързано вече с убийства главно. Главно тези постижения се отключват чрез убийства, различни видове убийства. Като, например, поемете 80 демидж от граната на противник и оцелейте. Това вече разгледахме за ачивментите за пистолети. Сега ще разгледаме опциите. Както виждате, те има някои, които са забранени. Поради простия факт, че още се намираме в бета. Характерното тук е, че вече не можем да биндваме два бутона. Например, както повечето обичат да си биндат скрола, да изпълнява функцията на джъмп или крауч, заедно с шпацията и контрола. Тук имате опция само, с един бутон, само за един бутон, нямате за два. Хубаво е, ако играете в бетата, да изключите Mouse Acceleration, защото той, честно казано, пречи повече, отколкото да помага. Тук имате Game Settings.
Но как пак ще повторим, това е просто бета и има още много да се чисти по, по менюто. Тук, например, може само да си изберете цвят без да го видите фактически какво, нали, представлява. Нищо, че го знаете, защото от жълто до жълто има огромна разлика. Video settings. Тук е хубаво да си изберете, че играете от десктоп, а не, примерно, от кауч, защото това променя резолюцията и начина на поведение на видеокарта, съответно и на предаването на самата игра. Имате и аудио сеттингс. Тук реално погледнато няма кой знае какви опции да избирате. Сега ще погледнем самите варианти на игра. Както виждате, имате арсенал мод и класик мод. Това е в сингъл плеер. Играете с бота. Тук характерно, че са включени ботовете. Имате Arms Race, което фактически се води Gun Game мода, и Demolition мода, който, както ви казахме, след като убиете противник, следващия рунд ви пуска с друго оръжие. Като интересното тук е, че ако убиете всичките 5 противника, получават следващото оръжие плюс граната, в случая Молотов, която ще покажем в следващите видеа. Класик мода се състои от кежуал обикновен и компетитив състезателен. Както виждате, при кежуал мод Friendly Fire е изключен, сблъскът между играчи също е изключен, обаче за сметка на това получавате 50% от парите за едно убийство. Докато в компетитив мода и Friendly Fire, и сблъскът между играчите е включен. И жилетката и дефюзките се купуват. За сега това, от което ние сме недоволни, е, че в абсолютно всички модове, арсенал и класик, и съответните им по две подразделения, максимума на играчи, които могат да играят, е 10. Плюс още двама спектатори. Според нас това е прекалено малко, особено при условие, че вече искаме да пускаме, след като излезне играта, ще искаме да пуснем сървъри. Ще е много по-удобно, ако може да се играе, да кажем, по 10, 10 срещу 10 или 12 срещу 12. Това ще, ако остане 5 срещу 5, ще се наложи да пуснем доста сървъри. И поне за сега, като гледам, те са 4 варианта. Ако остана така, ще трябва поне едно 6-7 сървъра да се пуснат, при условие, че могат да се пуснат по-малко. Съответно, ще има тогава и вече по-малко лаг във всеки един сървър. Това е за четирите варианта. Ще разгледаме картите набързо в класик мода. Офис, Нюк, Инферно, Дъст, Итали, Трейн, Дъст 2, Ацтек, и това са за сега отворените карти. В Arms Race те са Бегич и Шуц. В Demolition са Лейки, ST Mark, ако не се лъжа, да. ST Mark. Това е за сега. Очаквайте следващото ни видео, в което ще ви представим картите от Арсенал мода. В последващото най-вероятно ще ви представим картите от Класик мода. Това е от нас. Не забравяйте да се регистрирате в cs-regal.bg и да следите за новости около играта. Лек ден!